Добър вечер, Драги ми трябва? Кой ти трябва? Драги. От Чиню. Боже, грешно. А кое е село е? Може върти с Винце. Винце? Да. Бе, Драги, от Винци беше, бе, аз забрави да га ебо. Винце върти с Винце, коли Георгията. Куди Георгията? Да. Георгия. Да, Георги, бе, Георги беше, бе, апа, Драги, забрави да га ебо. Он Георги беше. А куде е он? От Винце? Да. Туя е. Апа, какво е, добър ли? Добър е. Нарани ли ги свине? Кой е той? Славе. Слава деха си. От Вакъл. От Вакъл? Да, от Вакъл. Па он, са ке дойду я до куде njega. Ке дойду на гости, он кажа боляр да го включи, ноге да измию. Той да работиш? Ноге да измию, боляр да го включи. Па няма ми боляр. Какво ме няма? Он ме издържая, Георги, бе. Он ме лъже. Он ме лъже, боляр. Добър вечер, Драги ми трябва?